Що се отнася до цената на тока? Много се опитаха да изплашат всички български граждани с цената на тока. Козлодуй поиска 30% увеличение и така нататък. В момента, в който поискахме в парламента изслушване, така както за пенсиите, изведнъж излязаха и казаха, цената на тока ще се вдигне само с 2%. Ма на следващия ден. А що се отнася до това, че трябва да минем на пазар, това е европейска директива. Минавайки на пазар, в момента пазара е по-евтин от цената, която от семействата плащат. Тази година, от началото на годината, включая и зимата до сега, средната цена на пазар е по-евтина от това, което вие плащате. Защото влязоха много фотоволтаици и възобновяеми източници и всъщност цената падна драматично. И ако си бяхме направили съхранението, големите батерии на подстанциите на ЕСО, тази цена нямаше да е ниска само в светлите часове на деня, а щеше да бъде ниска и доста по-дълго. Второто важно нещо, което също така направихме, е да захраним фонда за сигурност на енергийната система с 780 милиона, така че даже и цената на пазар да се вдигне, да не трябва да се вдигне цената за домакинствата. Знаете ли служебния кабинет на ГЕРБ с премиер Главчев какво направи? На втората седмица от съществуването си отмени това решение. Сега най-вероятно ще трябва пак да го направят, за да подсигурят, че само 2% ще се качи цената. Но ако говорим за енергия, ключови неща, които помагат цената на енергията в България да е евтина са следните. Удвоихме капацитета с Румъния и с Гърция за електроенергия. Тъй като при румънците пика е през лятото, а при нас е през зимата, всъщност двете системи спада средната цена. Второто нещо, което се случи, успяхме да диверсифицираме източниците. Започнахме проекта за 7-8 блок на АЕЦ. Последната седмица правителството, министъра на енергетиката на България и Румъния, двамата министри, подадох към Европейския съюз искане да започне обследване на проекта Никопол Турномагорели на ВЕЦ на Дунав, който е колкото един АЕЦ. Безплатен, зелен, защото ние сме единствената отсечка по Дунав между България и Румъния, на която няма ВЕЦ. А това е най-пълноводната, най-ниската част на реката. Така че много неща има в енергийната политика, които могат да се направят и които трябва да се направят по правилния начин.